Добре дошли в нашия арсенал, уважаеми приятели! Днес ще ви разкажем за нова разработка в областта на ракетните технологии – за крилатата ракета Pulhwasar 3-31 на Северна Корея. Този проект, познат още като огнена стрела, е продукт на отбранителната промишленост на Северна Корея, която се е ангажирала сериозно с развитието на крилати ракети с голям обсек, способни да решават стратегически задачи. На 24 януари 2024 година беше извършен първия старт на ракетата Pulhwasar 3-31. Крилатата ракета Pulhwasar 3-31 се доказа в серия тестове и изпитания, които Корейската Народно-демократична република провежда в строга тайна. За тях обикновено се разбира от официалните съобщения или по време на публични събития. Така беше и с Pulhwasar 3-31, за която се спомена за пръв път само в официално съобщение за началото на летните изпитания. Централната телеграфна агенция на Корея съобщи, че на 25 януари се е провел първия изпитателен старт на ракетата. Проектът е част от непрекъснатия процес на модернизация на военните системи на Корейската народна армия. Стартирането на ракетата е първата стъпка към постигането на тази цел. На 28 януари се проведоха още два тестови пуска от неназована подводница в източно крайбрежие на Корейската народна демократична република. Ракетите успешно поразиха целта си на близо 7400 км разстояние, като бяха насочени към място в Корейско източно море. Тези ракети имат за цел да защитават морските граници на страната и не представляват заплаха за съседните страни. Изглежда, че Pulhwasar 3-31 е сходна с другите крилати ракети, като се използват различни системи за управление и навигация, включително автопилот, инерциална или сателитна навигация, както и радиолокационна система. Но, въпреки че техническите детайли са все още тайна, изглежда, че ракетата има общи характеристики със своите руски и американски аналози. Това беше нашия разказ за новата крилата ракета Pulhwasar 3-31 на Северна Корея. Следете ни за повече новини в областта на въоръжението. Благодарим ви, че ни последвахте.